Здравей! Днес бих искала да те информирам за условията на труд на сезонните работници в селското стопанство и градинарството в Белгия. В Белгия минималните заплати се определят в колективни трудови договори, сключени между синдикатите и сдруженията на работодателите. За да изчислиш нетната заплата, трябва да приспаднеш данъка върху заплатата. В края на всеки месец имаш право да получаваш фиш за заплата. Плащането на заплата не може да се извършва в брой. Гражданите на Европейския съюз могат да използват и банковата сметка в родната си страна. Законодателството на Европейския съюз предвижда еднакви такси за трансгранични и съответни национални плащания в евро. Работното време е ограничено до 8 часа на ден и 40 часа седмично. За сезонните работници, работещи с карта за бране, дневното работно време е ограничено до 11 часа на ден и 50 часа на седмица. Ако си работил от 15 дни до 1 месец без прекъсване, имаш право на обезщетение от работодателя за празничен ден, който е в рамките на 14 дни след прекратяване на трудовото ти правоотношение. Ако си работил 30 дни или повече, имаш право на обезщетение от работодателя за празничен ден в рамките на 30 дни след прекратяването на трудовия си договор. За повече информация и адреси за контакт за помощ и съвет, виж по-долу.